Какво става при всяко При армване? всяко армване той си запаметява точка, къде се намира. Да. И му трябва време да си намери GPS позицията. Значи сега в момента търси GPS и трябва да си качи до небето, да литне, се разходи и да се върне на същата позиция в кръга, в която е литнал. Това е идеята на експеримента. Кати квадрокоптер, човек. Само да видя тая батерия дали е закрепена правилно. То не трябва да е с нея, обаче сега е така. Може и тези стои. Тъй, да кажем, че е готово. Да кажем. Казваме. Трябва да, идеята е, качва се и само се връща в кръга. Да видим колко е вярен GPS. Да. Разбрах. Айде да видим какво става сега. Houston, we have not a problem. Спомняте си кръга. Сега ще го холдни горе. Така наречения Loiter Mode. Квадрокоптера лойтърва, виси на едно място. Виси. Лойтърва. Лойтърва малко и да флипаме батън, ще го накараме да се върнем. Да, и то трябва да е в кръга, нали? Това е идеята. Оля, ние събират някакви неща, които Да. Ама чакай сега първо да пробвам експеримента, след това ще снимаш. Пускаме и плана Return to Launch. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и пускаме го. Return to Launch. И ти нищо не правиш тук. Ignited. Нищо не правиш тук, нали? Как нищо не правя? Не управляваш? Не. Как нищо не правя? И сега трябва да се върне в оня кръг, в който беше тръгнал. Да видим колко е. Сещате се за кръга. Той е тук. Трябва да се появи там автоматично. Не мога да повярвам, супер точно се превъзна. Би му майката, бе, брат! Стига, бе, човек! Ама то на абсолютното същото място ни трябва да прави би му майката, бе.